смисъл да снимаш, човек? Добре. А сега като говориш, не се чува гласа ли ти, бе? What the fuck? Да, бе, човек. Чакай, идвам, че тук някакъв ми подкана. И той бяга, бате. Виж го, бе, да съм много удара. А, удари. Ей! Аз писах в чата. Няма спитка, бе, мой. Ей, не го оцели, бати. Бати крив. Той да щупи каската, май. Ау. Беге, бе. Фиксал. Ето виж, той каза, че е грил, бате. То това не е позволено. Нещо като хака пак. Подобно. А човек, бате, няма да повярваш. Гаджето ми е бившето на най-добрия приятел. Не? Ма и при теб ли така? А, бати късмета, бате, какво е това, бе? Да, бате, вчера се запознахме. Сега представяш ли да не се откаже мене... Айде, това лагна. Сега представяш ли да се откаже, да се окаже, че сме някакви братовчеди? Да, бе. Дай го намотиме. Може вземе. Тя ще е за тебе, да. Не, няма да бягаш, няма да бягаш. Будни ме. Камон. Айде, давай. Не бе, дай, аз го буднах в лавата. И аз ще го и кажа днеска, бате, ще кажа, че обичам, ще я прегърна и ще я наеба. Ще наеба. Мале, вчера в Snapchat един мой приятел, бата, се снима кура и си го вкачи. Ти ли излезна? Си излезнал. И аз обърни. Аз гона тук един. Нубчето някакси. Той ви кара около спана. Но в пустията къде. И го гоня. И ще го настигна. Кой иска в партито ми? Айк ти. А толкова не го хвана, бате. Айде, хвана го, удари го. Няма накъде да бяга, секси. Що? Да, бе, да. Я ще играм на F5. Аз преди на F5 бате снимах клип. Ама изтрих канала, всичко изтрих. И се бях на F5 бате. Бях ранг Legend. Но в Убиха ли това? Но в мене ли, бе?
Ей! Бъде сега, ако кажеш, че не се целувате, бата си отреже главата. Целувате ли се с гаджето си? Ако кажеш не, бата си отреже глава. Бати тъпа. Бате, кой номарен няма бата? То за какво тогава се гаджите? Да се гледате, бате. То с най-добрия ми приятел бата се гледаха като кози. Но по-добре. Аз... Коя е тя? Тя играе ли, бе? Да, бе, аз я бих, бе. И тя бяга, бата, и аз се гоня. Ей, откъде знам, бе, човек? Ало? Какво става? Ние какво да правим в този сервер, бе? То не е нищо интересно. То нищо няма вътре. В смисъл, освен напис. Точно. Стери, Какво, бе? няма да ходиш в къщата. Ами, ние нямаме нищо вече. Както викаш. Слушам. Я напиши. Окей. Я напиши. Нали знаеш, че не му бил в PvP-то за това? Стери, Какво? я напиши това, къде пише за къщата. Не, човек, нямаме нищо вече. Какво ще правите? Еми, Един тут за научим нищо. в Ендъргот, може би. Един А тут това най-тъпия сървър. Знам. А все пак. за... А, Дай. Крис Елато Стрит дойде. Опа. Сега Откъде го е взел това дърво? Аз нищо не мога намеря. Аз без да исках при малко те ударих, те гоних, ама. Но... аз нямам нищо в мен, така че... Бат, аз се бия срещу трима. И не мога да ударя тя. А то хакер 07 бата не мога да тъпа. Да не пада по това дивана. Еми, аз му казах, ама той... И над масата. Що пак? Стелото и зели си ранг Legend ти. Аз ти бях по принцип, обаче си взех няколко ключа. Не, защото такова. Тук има fly, в смисъл да летиш. Знам. Еми аз отивам да търся нещо там да намеря. Той се опитвам нещо да В намеря. смисъл аз с флая. Като си боти, ми той майка ти е бота, ма. Ай, кой ме удари, бе? То хакер бата ме следва само. Нямам сет. Бате, беги, бе, бате. Не ме карай да... Иска, може да играм на лигата. После. Окей, ще кажеш на този. Ами, след малко ще иде в Ендъргот. Къде е това? Бе, то сървър още ли е жив, бе? Да. Те не спират да играят вътре. В смисъл. Аз мислех, че... Не, според мен е жив също, защото вчера амнезията беше на линия. Ой, нямам ядене, което е лошо. Добре, че имам фит. Ето тук намерих... Тук намерих някаква къща. Да, бе. В смисъл някакво такова като постройка. Не знам кой какво е правил, не ми спомнете. И я приеми. Аз съм спокоен. Айде де! Готово. Чакай, бе! Ей го това. Влизат. Не бе, че не съм си приготвила. Аз имам. Къде? Крие се, я приеми. Ми тъпа съм. Готово. Чакай, само го... Ей, то Windows 7 и тук ли играе, бе, да го ебе цигани. А, това е много яко, бате. Ай, кой ме бие, бе? Какво имам вътре, бе? Вие се трепете. Вие се трепете, аз